Здравейте, скъпи приятели! Ние сме Маниачетата БГ, аз съм Assassin 01, това е Black Bunny 526, а това е нашия Iron Golem Марко Поло. Кажи здравей, Марко. В миналия епизод ще чудехме много как да се казваме и затова решихме да се кръстиме Маниачетата БГ, защото Minecraft как беше бе това? Кое? Как ни беше предишното име точно, че мога да се сетя. Minefrost. Просто много хора се пишеха така. И понеже няма как, те вече са много известни, а ние те първо почваме. И решихме се казваме Маниачетата БГ. Така, в миналия епизод трябваше да завършим градинката. Айде. Така, влезнах. Това не е картинката. Да, трябва сега да довършиме. Не, ще махна тези, защото са много грозни. Така. Оп. Моя грешка. Следващия клип мислим да си да оправим градинката, може би евентуално да ходим на PvP и така. Мислим това да и... И знаете, че ми отказа мишката. Така. Хайде, дните, в които ще качваме са в вторник, в четвъртък и в събота, да, и така. Ежедневно ще снимаме, това е ясно. И накрая ще ги... Да, ще качваме постоянно, доколко се може. В неделя може да качваме по 2 клипчета, не е ясно още. Да. Понеже ние се опитваме да снимаме абсолютно всеки ден. И заети, не заети. И затова, ето това ни е другата картинка, която е с Бърдавец от Ада. Значи много забравяме имена. Днес трябва да доправим тавана. Както виждате, почнал съм го. Да. Чай сме на това езика на играта, защото така ме дразни. Добре. В момента нашите съюзници по неволя Трол, Асада и Фризолак HD ги няма по лични причини. Не ги знам къде са и да. Може да спът. В момента е 1:30. Така че... Той знае 11. 11:15 в момента. Батлски, опитахме се да проверим честовете, обаче всички решават, че това са рандом честове и си остават... Навсякъде неща. Включително и аз. Но... Да. То всички си остават къде им падне, така че не ми... Така... И може да покажеш ларповете и така. Да, значи... ето... Ларп... Пише го... Ето ги ларповете, това са Enchant, End, Event, Force, Info, Jump, Potions, Ranks, Run, Shop, Trade. В момента, ако искате, ще ви покажа и спауна, ето. Има и китове. Да, има. Много хубав, той е с факшени. Ето ги китовете, това са Бунжар, PvP. Зори, PvP. Да. PvP ките, не. Както виждате тук в момента става мелек, което всъщност не знам защо изобщо някой е запалил тука. Бата то, какво прави бе? Това са стрели. Добре, тия са пълни идиоти. Как мога да запалват спална тук, като иначе, че знаеш колко бързо ще ги бамна? Не, няма никаква нищо, той си пута човек съвък. Какво ли го хвара? Така, мога да ви кажа още нещо, когато... Вижте ми сега храната колко е малко. И ако нямам храна у мен, хоп, и всичко ми се режда. И храна... Има хел. Да, това е нещо като най-големия хел в сървъра. Ето го, това е лапшопа. Както виждате, много хубав. Ето го. Така, той е много добър. Малко е скъпичък тук. Липсват наявно неща. Така, не мисля, че те сега ви казвам кое има. Но са и много скъпи размножители, както вижте, е размножител на куче 60 000. На скелета 50. Съм виждали по-скъпи на спавнер на крава 150 000. Вау. Тук на працето е 25 000, което е много хубаво. На овцата е 30 000, на кравата е 40. На кокошката, what the fuck, 40 000. На кокошката? Да. Вау. Ето го и най-скъпия. Тоест,
Ето го най-скъпия. Сега го вече го соча. Това е на Creepers. 200 000 на Enderman. 100 000. И вече натам нататък. И нататък, и нататък. И така нататък. Някакви random things. Сега ще ви покажа Warp Jump. What the fuck? И след това джампа, мисля да спираме клипа, защото ще стане много дълъг и така. Да, значи мога да кажа, че клиповете са ни по 10 минути. Максимум. Да. Може и по 15, зависи от... Зависи от кой компютър снимаме, защото самите ни програми работят по различен начин. В момента аз сега си снимам и мога да снимам около 10 минути някъде. Така, ето ме вече на Warp Jump-а. Ето го, вижте колко е голям. Значи тук постоянно джъмпване. Не е много лесно, да. Не е толкова трудно. Да, ето го. Опа! По-малко. Да. Понеже не знаем кой точно ще ни гледа. И това гледаме да не псуваме много. Което малко трудно става. Специално ако аз да найки тук. И особено когато влезне трол. Просто като влезе други... Това шибано пип, да не казвам нататък. Значи той много ни драсни, но въпреки това, нали ни е приятел, играе с нас и... Сега, какво направим? Нема седиме да ни реве на главата, да ни бучи. Значи това е Warp Jump-а, аз изгубих къде беше спауна. Направо пиша Home. Отиваме в кома и понеже... защото става вече много дълъг. Да, още да кажа... имаме, да, още една минута имаме. Значи, понеже когато напишете Warp Jump или някакъв Warp, който печелите нещо, трябва да напишете спаун, защото иначе, как го е нагласил админа, че просто няма как да се върнете само като напишете Home. Ето виждате, там където е написан на мен този Ноха. Той също ми е приятел. Играл съм в други сервери с него. Знам го, нали, той ми е... живее в близкото село, където аз живея. И понеже, не знам, тук станахме много хора и той даже не иска и да ме пита играе. И така, това беше от нас, аз съм Атаци. Аз съм Black Bunny 526. Това е Марко Поло. Да. Довиждане, Марко. Довиждане. Това беше всичко от нас. Чао.